Външният министр на Великобритания Дейвид Лами заяви, че ангажиментът на новото правителство към Украина е непоклатим. Лами бе на посещение в Полша, където обсъди с колегата си Радослав Сикорски въпроси на сигурността преди срещата на върха на НАТО. И двете страни са готови да предоставят дългосрочна подкрепа на Украина. През следващите дни ще демонстрираме на Путин, че сме с Украина за дълго време. По отношение на финансовата и военната помощ за Украина, Алиансът е твърд и обединен. Сикорски отбеляза, че лидерите на НАТО ще представят единен фронт на 75-та среща на върха във Вашингтон. Добави, че страната му е лидер по отношение на помощта за Украина. Ще потвърдим, че сме най-могъщия съюз в историята и че съдбата на Украина е в наш жизненно важен интерес. Най-доброто, което Путин може да направи, е да поправи катастрофалната престъпна грешка, която допусна. Вихрената обиколка на Лами в Европа, първа в качеството му на първи дипломат на кралството, цели да възстанови връзките с Европейския съюз. Освен Полша, той посети и Германия и Швеция. Поставяне на нова основа на отношенията, това целеше посещението на британския премьер Киер Стармър в Шотландия. Там той заяви, че ще се стреми към подобряване на търговското споразумение с Европейския съюз.